Здравейте! Днеска пак ще играм тази игра. Нека се пак ще играм тази игра. И да видим. Искате ли да съм от полицайите? Не, чакайте, ще играм на... Сега ще видим. Чакайте малко, искам да ги разкривам. Мини. Дайте да играме на легото. Да видим какво ще направим. Не, ще съм от лъща, не мога. Това е като Майнкрафт, хора. Това е като Майнкрафт. Това е като Майнкрафт. Те са от другата страна. Да знаете. Аз ще проникна тайно в базата им. Малко тебе. Те са от нашата база. Фака. Какво ми стреляш? Какво ми стреляш, бей? Аре да не моята цел. Тралки ме. Хора, тралки. Да, също. Майка ти. Майко ти ме разсъваха на мен. Трябва да се крия хора. Не! Снахме само един. Убиха ме. О, фак. Добре, убиха ме. Беше много гадно, че ме убиха. Чакайте да ги изчекам нещо. Първо да минат. Аз ще ги чакам. О, фак. Убиха го на носа. О, помпичка. Това е хубаво, помпата е хубава. Тя поне е един хитнати. Бомбич. Аре, не. О, бомбата. Някаква бомба. Добре, колко човека станаха? Сега ще го намерим. Не. Добре, убиха един от нашите. Това ще го е от другата страна. Нека да го намерим. Сега ще го намерим. Ето го. О, как я черт го направих. Много готино хора. Добре, бъгнем се. Толкова да... Аз ще рискам да минем тук. Аз ще ги чекам на моста. Те сега ще дойдат на моста. Убиха един от нашите. И аз го убих този. Ето го някакъв от нашите го убих. Става още един човек. Той трябва да затукане. Как си се промъкна там, бе? Как се промъкна хора там? Бум! Бум! Още един патрон имам. Идиот. О, хедшот. Добре, хора. Хубаво. Да, видяхте, има много различни нива. Обаче те с интернет. И някой, който си ги играл преди, няма значение, че ако си с интернет, може да пак да го играеш. Къде ми страни? Аре, не отим при него да го убия. Добре, убиха го. С обратната глава. Чакайте, аз ще ги заобиколя, тук някой да не избяг. Ах, ти мръсника. Гледайте го, бе, мръсник такъв. Ето ги. Ето ги нашите. Ето ги нашите. Ето ги други. Са тука. Тук имаше два. Ето ги. Ето тук има двама. Убих. Уя. Добре. Дабъл кил имах. Аз ще ги заобиколвача. Сега ако някой мине от тук, да му е тъжна майка. Абе, дебам. Как, нали? Добре, дабъл кил имах. Дабъл килче. Чакайте, също гръмна. Оя. Останах само си онзи човек. Така също го убиеме. Не се притесняйте. Ето го. Ето, видяхте ли? Убих го. Добре, това е много добре. Водиме. Дано сте гледали, не знам в кой клип беше, че ми забраниха. Дано сте го гледали. От вас, който не го е гледал, ще го кажа. Забраниха ме да качвам клипове. Тоест изписано, че не може да качвам клипове повече от 15 минути.
И затова ще качвам примерно по 14. Да, мога по 4. И сега ще го убием този. О, добре, те го убиха. Хубаво, браво. Опма флагите. Мама. Да, тази игра също са много... Те заобикалят. Те заобикалят. Аз ги виждам. Двойн кил ги направих. Хора, направих някакъв двойн кил. Не знам и аз как го направих. Каше съм там, ще ти. Те ще бъдат стъпни. Да се скрим зад мост. О, фак, ето ги. Ето ги. Добре, аз убих един. Другият тук някъде. Чум го. Ето. Май, какъв хич. Майко ми направих. Така. Давайте момчета. Аз ще завървам. Ето го. Ето само един. Браво. Те го убиха. Чакай. Те може би... Ето тук ще бъдат. О, гръмна ме някой. Някой ме простреля. Добре, тук някакъв се разпори. Ето го. А, не, това не е нещо. Добре, тук от другата страна има някакъв. От другата, ето го. Добре, убихме го, хора. Това доста добре се получи. Така, давайте. Те са от тук ще дойдат, аз ще ги стрелям. Аз ще ги стрелям. Аре бе. Не, съвтим пред този. Ето го. Добре, убихме го. Аз ще да... Ето го. А не, това не ще. Аре, стреля. Добре, убихме го. Някак ми се бъгна и го убихме така. Давайте. Що го такова? Давай помпата. Къде? Отиват. Те идват, добре, дабълкил направих. Аре, бе, умирай. Аре, избеги. Хора, видяхте ли избеги просто? Напътвам. Аз мога ги от тук да мина. Хора, това умно да мине от тук да ги... Ето. Добре, хора, аз убих 2 от 3. Това е много добър резултат. Една също бъд... Ох, как ми целят в главата. Къде е, хора? Знаете, че силно има... О, даблкил. Хора, направих даблкил. Ето го. Ей, добре. Убих го. Така, дайте тук сега да заобиколим. Не, тук ще ги пресрещнем. Да би са от моста ли? Типа от моста дойдоха. Те са от моста дойдоха. Добре, убиха ги. Къде изобщо ги намериха? Ето почват да ни стрелят. Идем зад стената, минам зад стената и почват. О, майко, какъв хечът ми направи. Добре, стрелям. Така убих някакъв зад мен. Така застана. О, fuck you. Майко, добре, хора. Изпържих го, след тази игра ще приключвам. Тия с кога дойдох. Те са много бързи. Арбе, как ги стрелям? Нали ги стрелям, майко. Това е жената, че силно обаче не е много напад. Аз искам да го убия, хора. О, това... О, не го. Те го убиха. Къде са? Къде? Това да не е от нашата страна. Чува се от там. Чувам го. Добре. Убих го в гърба. Така. И за още една игра съм. И да, за да не... Тихо да е тук. Добре, убих. Добре. Един убих. И чао, хора, това ще бъде клипа. Абонирайте се, дайте ми лайк и чао.